Какво става, хора? Аз съм Chris Games BG и днес ще ви покажа как да се направите интро с Camtasia Studio 7. Първо натискате ето тук, Import Media. И тук трябва вие да сте си изтеглили песен и влизате там, където е песента. Ето я моята. Сега ще я поставя. Значи натискам просто така. И ето я песента. И натискате на Libre. И тук си изберете какъв терен да бъде. Примерно ето така. И го поставяте ето тук. И така. И тук задължително трябва да бъде на 128, 700, 1280 и 720 и така. Ако стане ето по този начин, идвате на Zoom, тук го правите. Ето така. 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 Значи. Ето. Така. После идвате ето тук и давате тази чертичка надолу и ето това го натискате. И тук ви отваря такова такова място, където да пишете, да промените буквите, цвета на буквите. Аз примерно искам да ми е червен цвят и пиша Chris Games BG. Сега малко да го настроя ето тук. Трябва да е на 72. Готово. И ето тук, ето така се го разтягате, за да стане по-голямо. И го поставяте примерно ето тук. Ето така. После трябва да сложите музиката. Ето тук. Ето така. И да я отрежете. Аз сега ще ви покажа как да я отрежете. Би трябвало да тая част, която аз искам да бъде, да е ето тук. На минута и 17. Ето. Не е тук. Значи на минута и 8. На минута и 7. Ето на минута 7. На минута и 7. И натискате върху песента. И ето тук отстрани. Ето така. Натискате върху частта, която искате да махнете. И изрязвате. И това се го връщате тук. И трябва сега да проверим. Значи би трябвало тук така да свърши. Пак натискате тук тази част и така. И този текст трябва да го преместите ето тук, точно за накрая. И го дължавате ето така. И стана интрото. Ето го. И можете да се добавите всякакви неща ето тук. Натискате това надолу. Има всякакви неща. Място за текст, ограждане.
кутийки, задраскване, смаляване, зум, када такова пикселизиране е од тука. Аз нешто май го немам това нешто. И од тука има своите ефекти, ама аз нешто се не мога го отворя. И така се прави интро. Мен тоа дъбстеп мало ма кефи. Ще пусна пак интрото за да видите. Ако ви харесало, може да използвате тази програма Camtasia Studio 7. И ето го и отново интрото. И после натискате за widgetните всичко да стане заедно. Ето тук. Тук го правите на web. Ето така. Next. Тук къде искате и finish. И ето тук отваря това и продължава там да се инсталира и всякакви такива буклуци. И това ще бъде този клип. Надявам се видеото да ви е помогнало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Ще се видим в следващия клип. Чао!